Има нещо, което малко жени знаят. Когато един мъж изпитва толкова дълбоко желание към теб, че то го надвива, той не винаги се приближава. Понякога прави точно обратното. Той изглежда дистанциран, объркан, може би дори студен. И ти се питаш, губя ли го, вече нищо ли не чувства. Но всъщност, според психологията на Карл Юнг, това поведение не означава безразличие, а интензивност. Толкова силна интензивност, че предизвиква вътрешен конфликт, който той не иска да ти покаже. Юнг казва, че истинското желание, онова, което произлиза от най-дълбоките слоеве на несъзнаваното, никога не се изразява по праволинен начин. То не е логично, не е предвидимо, не следва правила. Когато един мъж те желае толкова дълбоко, че душата му вибрира само при мисълта за теб, съзнателният му ум се опитва да се съпротивлява. Това е естествен защитен механизъм. Той се защитава от онова, което го кара да се чувства уязвим, разкрит и извън контрол. Ти се превръщаш в огледало, което показва всичко, което той е искал да скрие дори от самия себе си. Затова един от най-ясните признаци на дълбоко желание не е настойчивостта, а отдръпването. Не преследването, а сдържаността. Не действието, а мълчанието. Защото потиснатото желание звучи различно. Усеща се в малки жестове, в противоречия, в моменти, в които той се колебае между това, което иска да направи и това, което смята, че трябва да направи. Истината, която никой не ти казва е: един мъж се съпротивлява само когато това, което чувства, го надвишава. Той не се бори срещу нещо малко. Бори се срещу нещо, което може да промени живота му, да го прониже и да събори стените, които е изграждал с години. Несъзнателно ти пробуждаш в него емоции, които са твърде големи, за да бъдат естествено контролирани. Затова Юнг говори за конфликта между сянката и персоната. Сянката е суровото, истинско, инстинктивно желание. Персоната е социалната маска, която му казва, че трябва да запази контрол. Така че когато той се отдръпва, избягвате или изглежда объркан, това не е защото нищо не чувства, а защото чувства твърде много. В това видео ще ти покажа най-ясните признаци от юнгианската психология, че този мъж не бяга от теб, а от чувствата си. Признаци, които разкриват дълбоко, тихо и почти неконтролируемо желание. Признаци, които показват, че той се сдържа именно защото те желае повече, отколкото може да си признае. Първи знак – потиснатото желание. Според Карл Юнг, това, което е изтласкано, никога не изчезва. То просто променя формата си. Когато един мъж изпитва толкова силно желание към теб, че не знае как да се справи с него, тялото и поведението му започват да издават това вътрешно напрежение. Това е първият голям знак – потиснатата страст. Това желание не се проявява открито, а протича чрез мълчание, бегли погледи и противоречиви жестове. Мъжът, който наистина те желае, не винаги ще ти го каже. Напротив, ще се опита да го скрие. Не иска да забележиш как дъхът му се променя, щом влезеш в стаята. Не иска да видиш как погледът му търси твоя, само за да го отдръпне бързо. Сякаш е направил нещо забранено. Тази визуална бягство не е знак за отхвърляне, а за уязвимост. То показва страха на човек, който се бои, че ще надникнеш твърде дълбоко в него. Юнг обяснява, че умът потиска интензивните емоции, за да не се почувства изложен. Именно това се случва тук. Той не може да те гледа спокойно и директно, защото несъзнаваното му го издава. Блясъкът в очите му, интересът, който се опитва да потисне, импулсът да се приближи до теб, който едва удържа. Той не иска да разбереш, че само звукът на гласа ти или твоят образ го правят беззащитен. Това потискане се проявява и по фини начини. Става по-сериозен, когато си наблизо, гласът му се променя или изведнъж изглежда необичайно дистанциран. Не защото си му безразлична, а защото значиш твърде много за него. Тази дистанция е форма на самозащита, механизъм, който го предпазва от интензивността, която го надвива. Още един знак за потиснато желание е, че той избягва определени разговори, които го докосват емоционално. Когато говориш за дълбоки теми, чувства, близост, връзка, той изведнъж сменя темата, прави шега или отклонява вниманието. Но когато говориш за неутрални неща, те слуша с почти прекалено внимание. Това е неговият несъзнателен начин да каже: привличаш ме, но още не съм готов да го забележиш. Той може да изглежда непохватен, нервен или разсеян, да прави малки грешки, когато си наблизо.
Това е онази енергия, която Юнг описва като силата на несъзнаваното. Енергия, която се стреми да излезе на повърхността, докато той отчаяно се опитва да я контролира. Защото ако я пусне, цялата му фасада ще се срути. И тук е най-важното. Потиснатото желание не означава липса на интерес. Напротив, той е доказателство, че интересът му е твърде силен. Той не се отдръпва, защото си му безразлична, а защото интензивността го поглъща. Контролира се, защото се страхува да не действа импулсивно. Крие се, защото се бои, че ще видиш колко дълбоко го разклащаш, колко го обезоръжаваш. Този първи знак е решаващ, защото всичко, което се опитва да скрие, накрая става най-видимо. Ако си внимателна, ще разбереш, че мълчанието му крещи по-силно от думите му. Втори знак – вътрешната му борба с привличането. Има мъже, които желаят, и мъже, които желаят твърде силно. Когато един мъж те желае с тази несъзнателна интензивност, онова привличане, което Юнг описва като сблъсък на два архетипа, поведението му става противоречиво. Не защото не знае какво иска, а защото много добре знае и това го плаши. Вторият голям знак, че той се бори с чувствата си, е този вътрешен конфликт. Тиха битка между желанието и самоконтрола. Юнг говори за напрежението между персоната, социалната маска, която поддържа, и несъзнателния импулс, който го тегли към теб. Това е борба между два полюса – рационалния и инстинктивния. Той иска да се приближи, но се възпира. Иска да говори с теб, но мълчи. Иска да те погледне, но отклонява погледа си. Между всички тези малки решения, енергията му става нестабилна. Един ден ти изпраща силни сигнали, на следващия изглежда отдалечен. Това не е манипулация, не е игра. Това е емоционална буря, която той не знае как да овладее. Вътрешната му борба се проявява особено в моменти на близост, когато между вас възникне дълбок разговор, споделен смях, тиха, доверена тишина, след това често се отдръпва, пише по-малко, изглежда по-студен, държи се сякаш нищо не е станало, но нещо се е случило и точно за това се отдръпва. Тази близост активира в него емоции, които го заливат. Ти можеш да го разпознаеш и по неговите противоречия. Той казва, че не иска усложнения, но те търси. Твърди, че не е готов, но се тревожи за теб. Уверява, че иска разстояние, но се появява отново, когато най-малко очакваш. Юнг обяснява, че потиснатото желание не се изразява пряко, а чрез люлеещи се движения. Приближаване, отдръпване, после пак приближаване, опит на несъзнаваното да се саморегулира. Друг признак на тази вътрешна борба е прекалената му нужда от самоконтрол. Той се опитва да изглежда спокоен, сдържан, разумен, но тялото му не съдейства. Изглежда по-напрегнат, по-скован, по-внимателен към всяка твоя дума. Усеща се, че е твърде осъзнат за собственото си присъствие, сякаш претегля всяка сричка, за да не издаде нищо. И щом усети, че може да изгуби контрол, активира защитни механизми. Дистанцира се, шегува се, сменя темата или изведнъж започва да се държи объркващо. Но зад всичко това стои една и съща причина. Привличането му към теб е толкова силно, че трябва да му се противопостави, за да не се почувства уязвим. Тази вътрешна борба е един от най-ясните признаци, защото един мъж се бори само срещу това, което го докосва дълбоко. Повърхностното не поражда конфликт, само дълбокото. И ако той се лута в това противоречие, то е защото си събуди в него нещо, което не може да контролира. Нещо, което го предизвиква, вълнува и обезоръжава. Трети знак – емоционалното напрежение в тялото му. Тялото никога не лъже. Юнг казва, че когато умът потиска едно желание, то не изчезва. То се премества в тялото, превръща се в неволни жестове, микроизражения в енергия, която вибрира между двама души, дори когато никой от тях не изрича и дума. И това е един от най-ясните признаци, че един мъж те желае толкова дълбоко, че се опитва да се съпротивлява. Тялото му е напрегнато, реагиращо, живо, дори когато отвън изглежда спокойно. Когато си близо до него, стойката му се променя. Става по-скован, сякаш цялото му тяло е под напрежение, опитвайки се да запази фасадата на контрол. Или се случва обратното. Става неспокоен, играе с ръцете си, докосва дрехите си, непрекъснато сменя позицията си. Този неспокойство не означава, че се чувства неудобно в твоето присъствие. То показва, че се чувства неудобно в самия себе си. Това е напрежението между това, което иска да направи. Да се приближи, да те докосне, да те погледне открито. И това, което смята, че трябва да направи, за да не се разкрие. Наблюдавай дишането му. Мъж, който се опитва да скрие желанието си, диша по два начина. Много плитко,
Сякаш се страхува, че гърдите му могат да го издадат. Или много дълбоко. Сякаш иска да успокои вътрешното напрежение, което го залива. Тялото отразява интензивността на несъзнаваното. Бие по-бързо, реагира по-силно, става активно, без той съзнателно да го решава. И после идват онези погледи, които не може да контролира. Не директните, защото тя ги избягва, а онези бързи, мимолетни, почти невидими. Той те наблюдава, когато мисли, че не забелязваш, а щом го хванеш, отмества погледа си, сякаш контактът с очите ти е твърде интимен, твърде опасен за маската му на самообладание. Юнг нарича това бягства на несъзнаваното, поведения, които се промъкват, когато емоциите са по-силни от волята. Още един ясен знак се вижда в физическата му реакция на присъствието ти. Когато се приближаваш, той се напряга. Когато се отдалечаваш, изглежда сякаш се отпуска, но никога напълно, защото напрежението не идва от физическата, а от емоционалната дистанция. То казва: искам да се приближа до теб, но не мога. Искам да те докосна, но не смея. Искам да кажа какво чувствам, но нямам кураж. Забележи несъзнателните му жестове. Как имитира движенията ти, възприема стойката ти, повтаря същите думи или изрази. Това е класически знак на несъзнавано привличане. Тялото му се опитва да се синхронизира с твоето, дори когато умът му се съпротивлява. И може би най-ясният знак от всички е неговата необяснима нервност. С теб се държи различно, отколкото с другите. По-внимателно, по-реактивно, по-свързано, отколкото би признал. Сякаш тялото му реагира на сила, която не може да контролира. Юнг казва, че тялото е мостът между съзнанието и несъзнаваното. То разкрива това, което умът се опитва да скрие. Затова, когато изглежда напрегнат, контролиран, неспокоен или противоречив, това не е случайно. Не е безразличие. Това е желание. Толкова силно желание, че тялото му го усеща преди ума му да го приеме. Защото когато един мъж се съпротивлява, ума може да лъже, но тялото никога. Четвърти знак – несъзнаваното приближаване. Колкото и да се опитва да устои, колкото и да се бори с чувствата си, несъзнаваното винаги търси начин да се приближи към това, което желае. И това е един от най-показателните признаци изобщо. Той се приближава до теб, без да го осъзнава. Това е тихо, фино, почти случайно движение, но постоянно. Юнг казва, че психиката винаги се стреми към това, което я допълва, дори когато съзнателният ум се опитва да я спре. Мъж, който те желае дълбоко, може на пръв поглед да запазва дистанция, но в детайлите, които не може да контролира, се приближава повече, отколкото възнамерява. Разпознаваш го по това, че изведнъж се появява в твоята среда, случайно, на същото място, по същото време, в ситуации, които преди не са се случвали. Това не е случайност. Това е желанието му, което несъзнателно го води към теб. Той търси поводи да говори с теб, незначителни неща, които не изискват истински разговор, но му позволяват да присъства в живота ти. Исках само да те попитам нещо набързо. Или видях това и се сетих за теб. Тези въпроси не са въпроси. Те са мостове, нишки, които хвърля, за да не загуби връзката. Друг признак на това несъзнавано приближаване е силният му интерес към живота ти. Задава въпроси, които не е нужно да задава. Как си? Какво правиш? Как се чувстваш? Какви планове имаш? На пръв поглед обикновени, но с внимание, твърде дълбоко, за да е просто учтивост. Това е несъзнаваното му, което се опитва да влезе в твоя емоционален свят, докато умът му още не го осъзнава. Дори когато се опитва да остане неутрален, езикът на тялото го издава. Навежда се към теб, слуша внимателно, реагира емоционално на думите ти. Сякаш енергията му обикаля около теб. Юнг обяснява, че дълбокото привличане действа като психологически магнит. Невидимо, но осезаемо. И най-ясният знак. Той винаги се връща. Дори когато за няколко дни се дистанцира, дори когато казва, че има нужда от пространство, винаги намира начин да се върне при теб. Това завръщане е тихо признание. Желанието му е по-силно от съпротивата му. Умът му иска да избяга, но душата не. Това несъзнавано приближаване се проявява и в неговата чувствителност към теб. Той забелязва детайли, които другите пропускат, когато променяш външния си вид, когато настроението ти е различно, когато си по-тиха. Неговото внимание е форма на емоционално приближаване, което той не може да контролира, защото проистича от желанието му. И тук се крие истината, която малко жени разбират. Мъж, който се приближава несъзнателно към теб, е мъж, който чувства повече, отколкото може да понесе.
Защото никой не се бори срещу нещо, което няма значение за него. Никой не се връща на място, с което не усеща връзка. Никой не търси близост с нещо, което не го привлича. Затова, когато се появява, пита, пише, връща се, наблюдава, той го прави, защото несъзнаваното му вече е взело решение. Дори умът му още да се съпротивлява, душата му вече знае, че те желае. Пети знак. Неговият страх да се предаде на желанието. Този знак без съмнение е най-силният и едновременно най-трудният за тълкуване. Страх не от теб, а от това, което чувства заради теб. Юнг обяснява, че когато мъж се изправи пред емоция, достатъчно силна, за да докосне скрити части от самия него, се активира несъзнателен защитен механизъм с една много проста основа. Той се страхува да не изгуби контрол. Когато един мъж те желае толкова дълбоко, че се опитва да се съпротивлява, той не го прави, защото има нещо нередно с теб, защото не му харесваш или защото е несигурен. Напротив, прави го, защото е твърде сигурен в чувствата си. И точно това го плаши. Желанието му го прави уязвим, разкрива го, отвежда го на емоционална територия, в която вече не може да контролира нищо. Място, където ти имаш силата да го докоснеш, да го промениш, да събориш вътрешните му стени. Този страх се проявява в типични изрази. Не търся нищо сериозно в момента. Не искам усложнения. Не знам дали съм готов. Но ако го наблюдаваш внимателно, ще разпознаеш тихото противоречие между това, което казва и това, което прави. Защото той продължава да те търси, да се появява, да мисли за теб повече, отколкото би признал. Думите му трябва да го защитят, но поведението му го издава. Страхът се проявява и в поведението му след интензивни моменти. Когато сте имали дълбок разговор, силна връзка или истинска близост, той често внезапно се отдръпва. Не защото не му е харесало, а защото го е почувствал твърде силно. Юнг казва, че когато една емоция докосне несъзнаваното, се пробужда архетипът на любящия. Толкова мощна сила, че може да разклати цялата съзнателна личност. И точно това разклащане той се опитва да избегне. Затова понякога ще видиш противоречия. Той е нежен, а после внезапно студен. Показва интерес, после изчезва. Отваря се емоционално, само за миг, след което веднага затваря вратата. Тази емоционална въртележка е израз на страха му да се отдаде на това, което чувства. Още един дълбок признак на страха му е неговият перфекционизъм. Такива мъже искат да изглеждат съвършени, да контролират всичко, да не правят грешки. Това вътрешно напрежение ги парализира. Те анализират прекалено, колебаят се прекалено, възпират се. Не защото не искат да продължат с теб, а защото се страхуват да не се провалят. Нито пред теб, нито пред себе си. Понякога страхът се проявява и като страх от женската интензивност. Юнг говори за манима, женски аспект в мъжа, който се пробужда само когато една жена го докосне в самата му дълбина. Когато активираш тази част в него, той се чувства емоционално гол, уязвим, без обичайните си защитни механизми. Това пробуждане го разклаща, кара го да се отдръпне и в същото време го привлича още по-силно към теб. И тук е истината, която променя всичко. Мъж, който не чувства нищо, не изпитва и страх. Страхът е доказателството за желанието му. Съпротивата е доказателството за дълбочината на чувствата му. Вътрешната му борба е знак, че ти вече си част от него. По начин, който той не може да контролира. Този страх не е слабост, той е последица. Показва, че е намерил нещо, което наистина има значение. Нещо, което го променя, докосва, разклаща и го надминава. А това нещо си ти. Заключение. Когато мъж сякаш се съпротивлява на чувствата си, той не бяга от теб. Бяга от самия себе си, от интензивността, която го пронизва, от уязвимостта, която ти събуждаш в него, от възможността да бъде истински докоснат и преобразен. Юнг казва, че най-дълбоките връзки не възникват от спокойствие, а от вътрешен конфликт. От сблъсъка между това, което искаме да контролираме и това, което душата ни вече е избрала. Мъж може да контролира думите си, дистанцията си, на извиненията си, но не може да контролира това, което трепти в него, когато си близо. Не може да контролира какво прави твоето присъствие с енергията му, тялото му, несъзнаваното му. Затова се държи противоречиво. Затова се приближава само за да се отдръпне пак. Затова те гледа, когато мисли, че не забелязваш. Затова се връща, въпреки че си е забранил. Той се бори, защото това, което чувства към теб, не е малко, не е мимолетно, не е нещо, което може просто да се пренебрегне. Когато мъж не чувства нищо, всичко остава повърхностно. Няма борби, няма напрежение, няма връщане.
Но когато чувства твърде много, възниква тази емоционална въртележка, която те обърква и същевременно разкрива дълбочината на желанието му. Той не се опитва да те избегне, опитва се да защити себе си от интензивността, от загубата на контрол, от силата на това, което си събудила в него. Ти си се превърнала в огледало, в което той разпознава части от себе си, които са спали дълго. Неговата чувствителност, страст, страхове, най-дълбоките и човешки желания. Тази съпротива, която виждаш, не е отхвърляне, тя е осъзнаване. Това е душата му, което казва: това означава твърде много за мен. Това е несъзнаваното му, което го тласка към теб, дори когато умът му натиска спирачките. Юнг казва, че дълбоката връзка между двама души не винаги се проявява като хармония, а често като вътрешен конфликт, като емоционално разтърсване, като онази смес от привличане и страх, която принуждава човека да се срещне със самия себе си. И ти си точно тази сила, която го изправя пред собствената му истина, която го движи, пробужда, запалва в него желанието, което не може да овладее. Затова следващия път, когато забележиш дистанцията му, объркването, напрежението или несръчния му опит да скрие чувствата си, не мисли, че те оставя. Помни, че той се бори с нещо по-голямо от самия себе си. Помни, че потиска желание, което го залива. Помни, че всъщност се съпротивлява единствено на дълбочината, с която вече си го докоснала. И не забравяй, мъж, който се опитва да ти се съпротивлява, е мъж, който вече е паднал и просто се страхува, че ще го разбереш. Това, което изглежда като дистанция, всъщност е най-чистото доказателство за неговото желание.